If crypto is going to define the future, I want to be mined, minted, and made in the USA. So the global economy is operating. Знаем, че световната икономика функционира под доминацията на долара. Настоящото ниво на американския дълг и непрекъснатото използване на долара от страна на САЩ като оръжие предизвиква страх в световната икономика. Затова всички държави намалиха покупките си на американски дълг. А американското правителство се страхува, че светът ще се отдалечи от долара и търсят начин да запазят глобалната му доминация. Президентът Тръмп заяви, че иска страните от БРИКС да не се отказват от долара. Но в случай, че страните по света преминат към натрупване и търговия с биткоин, САЩ също ще трябва да притежава голям стратегически биткоин резерв. Сигурно знаете, че ние поддържаме голям стратегически петролен резерв, въпреки че добиваме повече петрол от Саудитска Арабия. Също така притежаваме най-големия в света златен резерв, но не защото доларът е обезпечен с злато. Знаете, златният стандарт приключи преди